Milonerica quiere o tu,
Καμπαζούρ να με χρώμια και με ρομνά και Ιουλία και
Thank you.
Dar да седем меката кака мен те да се оправят вече. Живота е пред тях, бъдещето е пред тях. Отделме ден на ден, да. Вие мучите да имаме от тях, да се зарадваме. Дай Боже! Сарто и сяма азис кидя кидинде, нека винаги тя с кидинде да бъдем благословени от Евлестър, по-рулески воля тел. Смакяне. Нека отдел да ги благослови. Най сям да абанджидес. Сям ем хъсъма, ема малай сям аз. Kada da starda poçi su ta ekera bulundan imo devleski çiz mi živi zdravi. Ne važno. Çoğuri pe. Kedam e çoğuri kamo biyav. E çoğuri kamo cimbiş keda. O delovrute deli na važno tu. E hurduti deli na kanal to çalo tu. Da se opičevat na važno tu. Da imat uvaženi, da imat kam tjak dujženi. И на важното да няма караници, то къде ще има караници, където и той ще има, ай ти дея. Браво! Браво! Аз им пожелавам дълго бъдеще и най-напред в живота да се разбира, да имат разбирателство, да постигват с трудности, с хубо всичко в живота и да има две прекрасни деца. Прекрасно семейство. Амин. Еми ме пожелавам от Бога от сърце, те ме пейск, но чо, чо те ла, хиляда ляка на лески калански кучара. Банга кадо дивли стане, чо те ла, а када може. Ме манго девлестар, сар манго мо девлестар, тепер ло дел човре се ме свозде, но да има живот. Када дел чи да сманге, када лела че джа мутрес, сар манго ме девлестар, ки ди одел да ки ди оди аз победа. Манго мла че джа мутрес, ла че хена мика манго мте живи зел ми чай. Ме да ка на дикате се верим, а ка на манго девлестар, този час, този момент, одел те шунел ман, те дел леке рожбичка и аз да имам радост. Със колкото може, ще помогна ме, че яке джикате и сьом са си вести ме джаму трески на камукарин. Само мага да има живот, да ако он поме, еш да ни се разделят. Мукото е, мука ви бяха помарко, муко че ли? Не, важното вън, дойтерни, тя халам по мен да се живеят, а мен да нищо не зависи. Вънка не си лачи, а мен да лачи само. Да няма мраза, да няма кавги, да няма разправи. То железно. Свален ге тя халам по мен да се опичат, да си живеят, за винаги вичи, да няма раздела. Када мандар. А ке то да маме на духе на мика, кер да млен гек човрика ногу деши, те дикел по було сойда да се радва. Табу, няма ми думи со тя ке раз. Да са живи здрави. Колко дика са, толкова страдост да имаме. Ако да ради отдел, сигурно до година може кера се бяв, да нищо не се знае. Сарто да кела и Англия, парите са там. Английски паунди. Мега керава, сото може ми силендар вина към кава. Пускам още за ради си, ама ей, какво е още живота на нас. А къде пато на Мордел, да? Anglia, Anglia, Anglia.